Може да знаете името ми, но не познавате легендата. Аз защитавам невинните. Дължим всичко на него. И нищо не може да ме отклони от борбата ми за правда и справедливост. О! Този декември Кръвожадни престъпници са открили древна сила. С нея те могат да унищожат света. Пух, помогни ни! Няма време за губене! Ще го сторя. Пух! Хъмпти, Александър Дъмпти. Тя ще ни е нужна. Наричате Кити лапичката. Ще ти открадна мустаците без да разбереш, че съм те докоснала. Тя е много лошо коте. Когато светът е в опасност, само един герой Пух, внимавай! ще успее Санта Тортиля. да обуе геройските чизми. Доста високи токове за мъж, как мислиш? 9 живота, Задръжте ги! Знаеш ли какво правят с яйцата в затвора? Ще ти кажа едно. Не остават сурови. една съдба. Името ми ще се превърне в легенда. Котаракът в чизми на DreamWorks.